Здравейте, всички ви в 7. Аз съм OnePower и вие сте с втория клип на Plants vs Zombies. Значи те са 5 сезона. Предния път играх до... играх до 5-то ниво, 1.5, сега съм 1.6, значи до 1.10. Ще ги минавам. Ready, set, plant. Значи, то съжалявам, но те явно ще бъдат по 2 клипа, но първия сезон ще бъде само 2 клипа, защото иначе трябва да правя такова отделни епизоди. Ето тук 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4 и те ще станат 5000 глупости. И сега си карам така, супер. Plants vs Zombies. Чайте, повече слънчогледки. Ма сега ще има и гей зомби, трябва да внимавам. Гей зомби! След малко трябва пиша Блакси. Аре бе, повече слънчогледи. Sunflower! Да съм да няма гей зомби, че играта ще ми разкаже направо. Чакай тук да го оставя. Още един слънчоглед ми трябва. Цак. Уха, това беше добро, добро. Уху, yeah, baby, yeah. Мамале, тук изобщо изключих, че... Малека съм глупав, добре, че го видях. Бам, бам, бам. Ето вече си имам лопатка. О, шит. Бой, бой. Цак, цак, цак. Опа, не ми трябва вече слънчоглед. Имам си достатъчно, само трябва да внимавам за уния тъпите зомбита. Предния път как бях събрал 400. Няма ли да идват уния тъпите зомбита? Сега ще събирам много. Няма още да ги поставям. Не си заслужава все още. 250. Уу! 300. Ето точно. Оп. Хи-хи-хи-хи. Я. Ето видяхте какво прави ето. Това какво е? Пътумин. Кул. То левел вари побавно е. Вижте вече 425 слънце. Уу! Искам Final Wave да дойде. 550. Велик са. 600. Супер. Може няма защо да ги слагам. Това трябваше сега го слуша. 600. Уха! Ето това е. Супер кул. 700. О, шит. О, шит. Трябва... искам, трябваше да го слова. Съжалявам. Чакай, че да почвам да ги пействам. Някакво събава, че тя таките... Хайде. Така. Сам трябва да убия това тъпо зомби. Дан. Къде им сега, откъде ще дойде? Идеално, добре се получи. Чакайте да видим къде го оставим. Ето тук. Супер. Тук са 2. Добре. 700. Я чакайте да съм още едно. 3. И сега трябва да падне. И сега. Сега. Иха. Това стрелял. Значи стрелял подобно е на това, където сега ги поставям, обаче замързява зомбитата.
Сега продължаваме с кое левелче? 1.7. Да. Напред. Нямам си никакви слънца. Мамко. Повече слънца. Гледах постоянно слънца, ще е много фан. Майко! Вече пуснах. Това не трябва да го пускам. Да, още едно. Yeah. Добре. Така. Повече съм чуглет мания. Това път вижте се 2 флагчета. Така. Запасих се. What the fuck? Още едно зомби. Аре бе, шибани. Така. Бам. Добре. Всичко е окей за сега. Сега остава долу тук и отгоре. Не, супер. Още едно. Цак. Вижте, бе, пати прокиснали късмет. Прокиснали късмет пак. Сваля съм малко музичката. Приятна музичка. Yeah.